от Него, от Исус Христос, всички ние приехме и благодат. Пак ще си послужа с една глупашка метафора. Съжалявам, но тя е ясна. Затова си служа с глупашки метафори, защото са ясни. Роднините на Христо Ботев, неговите предци, да кажем, имат слава, нали? Слава от кого имат? Те може да са били и добри хора и сами по себе си да си завоювали някаква слава. Но доколкото казваме предците на Христо Ботев, ние казваме, те имат слава от кого? От тоя, който е техен потомък, от Христо Ботев. А пък тези, които са му потомци, също имат слава от кого? От Христо Ботев. И те също могат да са прекрасни и добри хора, но славата им идва от Христо Ботев. Тук обаче става дума за нещо повече. Аз не случайно използвам символа на слава, защото в ветхозаветната стилистика благодатта и благословията често пъти е свързана и с слава, и с могъщество. Всички ние, казва евангелиста, от Него приехме благодат. Защо от Него? Защото всички ние сме от една страна Негови предшественици. Предопределено е Той да се роди от нас. Ние не знаем откъде е тая благодат. Юдеите не са знаели откъде са избрани и благословени. Защо Авраам е бил благословен? Защо Яков е бил благословен и 12-те му колена? Сега, когато Словото се изрече и изпълни, става ясно. Знаете ли защо сте били благословени вие? Целият Израел. Защото от вас се родил Христос по плът. Защото вие сте предшествениците на Христос. Така както и предшествениците на Христо Ботев, потомците им разбират, ето защо тия са прославени заради Христо Ботев. Същото и с следходниците, да се каже. Защо те са? Защото вие сте, братя на Христос по плът. Ето как. Сина човешки благославя всички човешки синове, защото всичко заради Него е станало. Целият Израел е бил благословен заради Него и целият нов Израел, християните, които вярват в църквата, са благословени заради Него. Всички от Адама до края са благословени поради Исус Христос, чрез Исус Христос, защото всичко чрез Него стана. Затова е благословен човешкия род. Не поради делата си, които са отвратителни. В Адама всички паднаха, това е безспорно, но в Адама всички са и благословени. Защо в Адама всички са благословени? Защото от самото начало изкони е имало Слово от Бога и Словото е гласяло Исус Христос, т.е. Той е човек. И ето на това Слово се изричало от самото начало и се изрекло като Адам да роди Авеля и Каина. От Сит да се роди Сим, от Сим да се роди Евер, от Евер да се роди той, от там да се роди Авраам, от Авраам да се роди Яков и тъй нататък. Всичкото това, така да се каже, е благословеността. Благословеността на човешкия род да ражда, за да роди Христос. Затова той е благословен, защото е родителното му тяло. И всички останали са благословени също. Защо са също всички благословени? Защото всички те, да се каже, са вече братя на Христос. И като се изрече това слово от Адама до края, то да се каже е цялото изречено слово, което се казва Исус Христос. И аз не случайно разтварям този бележник тук, понеже това е средата, да се каже. Изписва се от Адама до Христа, за да се изрече до край Христос, и всички останали са изписани, защото са Христос, и накрая целият този род, така да се каже, се затваря, свива, събира в Исус Христос, който му дава благословението, който му дава спасението. Следователно, да се каже, Бог благославя човека и той го благославя в Исус Христос. Не знам дали стана достатъчно ясно, но това е тънко, което се опитвам да ви кажа някакси.